Португалия. Каква е трезвата оценка за победата с 1-0? Ами, в крайна сметка най-важен е крайния резултат. Победихме, беше много трудно. Вложихме така доста усилия да запазим нашата врата суха и благодарение, както вече чух тук вашите коментари на Спайдърмен, който направи много силен матч. Аз съм много щастлив за него. Така, успяхме да запазим нашата врата суха, което е много важно срещу един такъв съперник, който всички много добре знаем какво имат в атака. Така, успяхме да неутрализираме доста от техните атаки. Вече казах, че за мен най-важното е, че успяхме да победим. Така, това да ни даде едно самочувствие за всичко, което предстои на този отбор. Знаем ли обаче докъде ни стигат силите? Трезви ли сме, стъпили сме здраво на земята? Как приехте победата? Аз мисля, че можем много повече от това, което направихме. Въпросът е да гледаме малко позитивно и така нашите критици, които постоянно и непрекъснато ни критикуват. Дори и след този матч така прочетох някои неща, които не са много приятни. Да погледнат малко по-позитивно и да вярват малко повече в нас, защото аз мисля, че има така доста качествени футболисти, които могат само да се развиват. Така ли трябва да изглежда България? Може да изглежда и по-добре. Надявам се в следващите матчове да го покажем. Говоря също по-силните отбори. Може би по-скоро смисъл за това да пазим вратата си повече на контри. Ами, това са ни шансовете. По принцип, срещу такива отбори това е най-важното, да стоим компактно в защита и всеки един, без значение каква е позицията, нападател или защитник, вратар, всички да се браним заедно. Само така имаме шанс за успех. Спомена критиците, един от основните упреци е, че няма подмладяване в отбора. Как би отговорил на такова нещо? Какво означава подмладяване на отбора? Да вземем всички футболисти да са на 18 години ли? Аз според мен това е смешно да се коментира. Просто най-важното е тези, които са във форма, които играят в клубните си отбори, те да идват в националния отбор, защото те могат да дадат оптималното за отбора. Това е най-важното, без значение на колко години си. Аз съм, може би, най-стария в момента в отбора, но мисля, че все още имам сили така да дам каквото мога. Всичко за отбора. Става въпрос. Подготвен съм си физически, така психически също съм вече на една добра възраст, мисля, за футбол.